Удари на хубавото влакно. Ето Троли какво прави с шараните. Сега ще му дам на Антон. Виждате шарана над Троли? Не мога да го видя обаче. Аре, ето го. Чакам, айде! No stick, no stick. Гледай, шарана се мори с макара. Айде, Тони! Шаран! Ела си изкефиш! Да! Чакам те тебе! Да си изкефиш малко. Много важно. Важна е кефа. Да, много е готино. Около 5-6. Не. По-малко ли? Не, това го взимаме да го покажем. Няма право. Няма, ще го тръбна. Нали ни гледат, Тони? Ще го изпуснем. Айде, е така горе. Леко, леко. Чули? Леко, човек. Е така. Настрани. Чули? Горе бе, ето, стоп, чакай, ще си завре. Аз ще го фана. Стой, не. Стой да не се завре там в дупките. Чай ще го измориме хубаво. Аз ще го фана. Спокойно. Не, Тони ще го изпуснеш. Ела на въдицата. Леко. Не можеш. Не, чакай да го измориме. Не става, не става. Стой, мъкни. Не става. Айде, Матлена, ти, можеш? Мога, естествено.